защото искам да дам първо думата на Георги Каприев. Няма да представям по титли, всички са професори. В България други няма, бе. Но първо Георги Каприев. Професор би. По-добре естествено. Добър вечер и честит празник на всички. Честит Иванов ден. Отрадно е, че галерия Арте и Иван Газдов, както чухте за пети път, честват Иванов ден с изложба на Газдов. И това е добре. Добре за българската култура. Иван Газдов този път е построил сложна изложба с графиките, с пластики, които в последния момент е приготвил и донесъл, и с една работа на гост-художник, който прави за трети път на своя изложба и което ми се струва не просто така приятелско действие, а важен културно-творчески жест. Сега за пластиките няма да кажа, страх ме, че има скулптури в публиката. И аз много ги харесвам, но не смея да говоря като така експертно за тях. Аз ще говоря за графиките. Тази колекция от 12 графики се казва Дъжд 2, защото имаше Дъжд 1. Точно миналата година, по това време на същото място. Тоест, темата става възлова за Газдов. Ще прочета какво съм написал. Представените 12 работи не са графикатури, не са авторски плакати. В Дъжд 2 са прилетени няколко фигури, от тях, от плаката най-вече, пъти от графикатурата, но с особена задача. Те не са и колажи, макар да има колажно внедрени елементи. Не са и графики в традиционния смисъл на думата, те са други, глобални графики. Един мощен синтез. 12-те изображения демонстрират по тотален начин десетилетната програма на Газдов да се появи на неограничаваното му от нищо външно вдъхновение. Това е цитат от Иван Газдов. Което вдъхновение той дисциплинира единствено със собствената си интелектуална и естетическа мяра. От погледа отправен към тях пък изискват натрупан културен багаж и деликатен естетически усет, възпитаван с поколение. Малцина са личности от такъв калибър, дава си сметка Газдов, но уверен, че тъкмо те, и авторите сред тях, и зрителите, мислещите са автори, са, цитирам, реактивните двигатели на човешката култура. Глобалните графики на Дъжд 2 съобразят за личните духовни взривове на Газдов, споделени чрез средството, което владее най-добре – изображенията. Те са премислене в тотална естетическа и мисловна дисциплина, прогонваща всякакви странични шумове. Изображенията на Газдов са издържали безмилостния му контрол, изтощителен за зрителя и още повече за самия контролер. Те са пресовани до сухо вещество, слисваща и ювелирната му грижа за всеки детайл, чак до черното ядро в капката, на което той особено държи. Резултатът е, че всеки сантиметър е в собствена хармония, като е съзвучен акорд от хармонията на цялостната картина с нейната неагресивност, с нейната деликатност. Деликатността е общата линия на 12-те лица на Дъжда. Като се започне от диалога през прозореца между птицата и ютията, до която ютия обаче е паднало листото, а не до птицата, продължи с блажено скрилия се, заедно с понесената на някъде ябълка тералеж, суетно оглеждащия се скакалец и умно подслонилото се куче, премине се през напористия кон и неговия одряман кучияш, сетне през птиците, превърнати от дъжда в пламъци, погледне се обладаваното от дъжда Даная, под погледа на котката знак и се стигне до човека, улавящ пратената му от ангелите капка, пред бягащия от нея петел. Цялата структура се удържа като мрежа от вибриращи енергии, излъчващи от всички неща в този свят и удушевени, и уж неоживени, насочени към всички останали и проникващи се от енергиите на всичко друго. За това дъжда съблазнява Газдов.
Защото свързва в едно земята, водата, небето, живота, човека, всичкото и цялото. Това е само наглед странно в хоризонта на пълното му безразличие към натурата, декларирано многократно. Газдов рисува единствено по въображение. При това обаче наивният творчески импулс е строго дисциплиниран до кристализиране на простото и красивото. Срещу усложнените феномени на култа към грозното и тъговното застават хумора и простотата на копнежа по радост и щастие. Сред работите му, както казва на времето Ясен Антов, въздуха в салона става лек за дишане и човек се изпълва със светлина. Газдов нарича своя хумор кокетен. Най-вече за да го различи от просташкия. От хумора гавра, цинизъм или злост. От Газдовите деждовни лица дъха доброта и нежност, заредени с човещина. Макар и изпълнени с душевна и интелектуална горчевина, или пък точно заради това, те са учебник по човеколюбие за напреднали. Той прави човека да се усети, че може да бъде това, което трябва да е. Много пъти съм му казвал, с удоволствие ще го повторя, Газдов действително е адвокат на творението и защитник на Твореца. Благодаря на професор Каприев, беше вълнуващо, както винаги, но сега искам да дам думата на Георги Александров. Газдов го заслужава. Едно произведение, едно изкуство е толкова по-вечно, колкото повече и различни прочити може да предизвика. Дори скарани помежду си прочити още по-хубаво. И ето сега ние двамата с Жоро, Адаши, ще направим коренно, не бих казал чак коренно, но твърде различни интерпретации на същите работи на Газдов, за да се види, че неговото изкуство поражда множество прочити, които всеки отвежда на някъде и това са разколените пътеки на прочита, по които продължава всеки да се движи. И аз ще говоря за тези 12 работи с дъжд и съм направил нещо, което почти никой не прави, написал само около 12 изречения за всяка една от тях. Защото не става, че мога да забравя някоя, а пък това, което ще кажа, изисква прецизност, тъй като самия Газдов е много прецизен. Той извършва нещо, за което аз отдавна знам и ми се искаше да говоря, но тук при дъжд то е станало абсолютно видимо, ясно. Газдов извършва визуална, да наречем така, феноменология на избрани от него обекти. Знаете, че феноменологията е наука, професор Каприев най-добре знае, която се занимават не с нещата такива каквито са, а такива каквито ни се явяват, по начинът по който ги преживяваме. Всяко нещо, което ни се струва, че съществува извън нас, трябва да имаме тази илюзия, разбира се, то всъщност се преживява вътре в нас. И сега, какво преживяване е според тия 12 графики дъждът? Да започнем да започнем от първата. Сега аз ще ви ги показвам, обаче вие само за миг и веднага след това поглеждате истинска, защото това е срамота, което го казвам. Ето сега за тази дума. В нея... Добре, показвайте. Така. В тази друга, дъждът е такова преживяване, което съдържа в себе си собственото си отрицание. Потребността да го няма и да се скриеш от него някъде на сухо. Дъжда е антидъжд фактически, непрестанно като преживяване. Дайте второто. Тази зад вас. Това е отзад. Дъждът сякаш е вещ, но заедно с това и събитие. Той трае. И той трае много. Нараства до цяло годишно време, до есен, както се вижда от листото. И то такова годишно време, в което започваш да търсиш топлина.
Как е измислил Газдов да вкара топлината? С тия старинни юти, в които се слагаше жар от печката на времето. Трето. Събитието, освен това, е акустично. Събитието е акустично. Дъжда създава един ритмичен шум. Той е вид преспивна песен. И много често по дъжд се заспива. Така се преживява, като сън близко. И това е песента, като песента на щурците. Показахме штуреца, нали? Освен това, разбира се, дъжда, откъдето идва, той е небесно събитие. Съдържа в себе си полет. Затова тук има много птици. Дъждът е вътрешно богат, бременен с полет. Но полет наобратно, отгоре надолу в неизбежното падане на земята. И тук това е дъжд на земята, който е всъщност сраснал се, превърнал се в птица. Това е четвърто. Пето. Разбира се, дъжда е много романтично преживяване. То прекъсва от само себе си баналността на всекидневието. Когато завали, всичко си става друго и прекъсва всичките предварителни банални маршрути. Той в някакъв смисъл е живот в облаците, който искаш да споделиш с някой. Той трябва да бъде споделен. Разбира се, чрез любовно вкопчване в другия. В дъжда има еротика. А пък Иван много има усет за еротиката. И разбира се, тя винаги е... Еротиката е свързана с загадка, която тук е вкарана с завесата. Има в кадъра завеса, което е будуар. Нещо се случва, за което не бива много да се знае. Нали разбирате? Шесто. Дъжда, преди всичко, най-напред, когато го усетиш, е само нежно докосване. Меланхолична сладост на устни, на жена и на котка. Тази сластност винаги най-хубаво се с устни на жена и с котка. Да. Седмо, дъжда, разбира се, отгоре, е сувенир, който пада в ръцете на човека от борбата на стихиите. Обикновено на борбата му с вятъра. Смътно митологично чувство за проникване на другостта в тукашността. Тукашността най-хубаво се изобразява с куче. И осмо, вървим нататък, нали? Свъсени облаци. В дъжда винаги нещо свъсено. Свъсеността е знак за тревожност, но при дъжда тази тревожност се преживява като преодолима тревожност. И напомня за това, че самото човешко съществуване е самозащита от съществуването. Затова по замисъла си човека е чадър. Ние всички сме чадъри. Девето, дъжда е прозрачен, невидим. Обаче тази невидимост е огледало. Дъжда се оглеждаш. Най-малкото сваляш поглед към локвата и вместо дъжд виждаш себе си. И десето, дъжда е бряг между водата и сушата. Само че вертикален. И разбира се, водата е опасността, тревожността, от която героя изважда своята любима и я занася на брега, на сухата, там където птици пеят шарени, прекрасни. Това е този вертикален бряг между водата и сушата, между тревожността и спасението. А пък и пак птица, разбира се. И след това, преди всичко, даже, дъжда е канал за пряка връзка с небесата. То няма никакво съмнение, нали? От само себе си е ясно. И със самия факт, връзка с този горен, трансцендентен свят. И със самия факт, че го има, ако го има, ние вярваме, че го има, със самия факт той носи в себе си множественост на световете. Защото казва, значи света не е един. И тогава тази множественост на световете тук е представена пък с една метафора, която в своето буквално означаващо ни отпраща към това, че често когато някъде вали, след това излизаш, минаваш зона на сухо, след това пак продължава да вали и така се движиш между дъждовете. И последно, за да не досаждаме,
Дъжда всъщност е неизброимо едно. Едно обаче от толкова много. Това е едно цяло, което се разгръща в своята множественост, които са капките. Капките са търалеж. Има в някаква пластическа, а даже не само и пластическа. Но търалежа е някак си настръхнал дъжд, бодлив. А пък капките са мек, еротичен, докосващ дъжд. Още Иван Газдов е учен, феноменолог в областта на психологията, но прави своите презентации на възгледите си в картинки. Честито, Иване! Сега можеш да го включиш. Ето, включено е. Извинявайте, гласа ми е загубен, но сега ще го намеря за малко поне. Благодаря на всички присъстващи първо на това събитие и специално на професорите, двойката професори в случая, Георги и Георги. Да. Нещата бяха много сериозно казани, толкова дълбоко, че трябва да ги осъзнаем много време. До другата изложба, сигурно. Ще има време. Сега за тази изложба. Има нещо хубаво да се открива изложба на именния ден на художника. Посетителите напират с тайната надежда да бъдат почерпани, а художникът ги посреща с тайната надежда да получи подарък. В тази когнитивна тегоба най-добре се чувстват картините. Тях никой не ги тормози, като не ги гледа и те се отдъхват. Продължавайки този влажен цикъл, усетих отново прекрасното, напълно необяснимо чувство на възторг с разтърсващото усещане на дълбоко и всеобхватно щастие, като че ли всички клетки на тялото пеят в хор и смайващ синхрон някаква собствена ода на радостта. Това е цялото откровение на необятната енигма на създаването. Новите картини в този си вид откриват процедура на замислене, което съвсем не значи, че такава ще последва. Мисленето е категория стъпалообразна, по собствен начин, като стълба в картините на Ешер. Всички стъпала са на едно ниво. Тогава надолу или нагоре се превръща в равностоен шанс, защото така и така в двата края те очаква с отворени обятия кристалната тъпота на битието. Оставяме мисленето и се отправяме към усещането. Картините от четирите стени създават чара на добронамерена прегръдка. Обгръщат ни с онова облегчение, с което само природата може да ни дарява в редките моменти, когато се усещаме в хармония с нея. Нека тази тукашна природа с всичките си капки да ни действа така. Но с картините работата е сериозна. Вчера, по време на подреждането тука, тази картина, ми се обади, викайки ме шепнешком: Господине, изпуснах се естетически. Какво да направя? Питам: помогнете. Как мога да помогна? Трябва да ви нарисувам отново. А това, което мога да направя, е да обявя на зрителите, че има естетически проблем. Както и направих. Поздравявам бъдещите картини. Това е трогателно. Междувременно се получи предложение за рецензия на новия цикъл Дъжд с заглавие: Трансординерен фантазен бином. Още преди да чуя до края заглавието, отказах панически. Защото за мене, за да се разкрият пълно качествата на картините, са нужни 2-3 конека в корема на зрителя. Вече трета изложба показвам почет и уважение към художници с голям принос към изкуството. Такъв гост сега е Николай Караманов. Неговите работи, изпълнени с дърво, са истински новаторски неща. За тази работа, ето е там дървената, много прецизна и модерна работа, за тази работа бих допълнил и нещо специално. Талаша живее в стъклената къща, забележете там, а оригиналът е под открито небе.
Съвсем социална работа дори. Преди месец обявих конкурс между студентите изкуствоведи за написване на есе. Семантичен анализ на графикатурата. Получиха се две работи на студентите от четвърти курс Калина Петрова и Васил Орунов. Приемаме ги с журито, с участието на професор Каприев и изкуствоведката Ивана Мурджева, като представителна извадка и като такава се надяваме, че първи ще допълнят естетическите висоти на професионалното изкуствознание. Двамата са почетени в момента с диплом за участие, който ще им връча след малко, но трябва да отида до гардероба, за да си го взема. Отново благодаря на всички и понеже е имен ден, обещал съм да почерпя и моля, чувствайте се почерпени. Моля двамата студенти, заповядайте тук. Аз през това време ще взема диплом. Заповядайте.